Вие сте с късната емисия новини на TVN във вторник, 5 април. Аз съм Ирина Лазарова. Добър вечер! Русенските лекари ще се включат в националния протест. Фалшива тревога вдигнаха празника Шони в Русе. Ретропарад на стари автомобили ще се проведе през май в града ни. Подозрителни кашони, оставани на централната улица Александровска, близо до училище Отец Паиси, отцепиха района за часове тази сутрин. Сигнал за съмнителния пакет е бил подаден в 7 часа тази сутрин. Наложило се евакуация на живеещите в блока хора, които и до сега чакат, за да влязат в жилищата си. Част от хората, изведени от блока, не знаеха какво точно се случва. На някои от живеещите там се наложи да влязат с полиция в домовете си, защото са оставили ядене на печките. Повечето стояха наблизо, в очакване най-накрая да влязат в домовете си. Тук живея, ама тубък ти се вича. От кога чакате? От 7:30. Никой нищо не обяснява. Нито ни казват. Ей, тук стоим и чакаме, докато напускат. Не напускат да си влезем вкъщи. На мястото се наложи да се изчака екип на ДОТИ. Докато течеше обезопасяването на района и изчакването на екипа, около опънатите ленти се събраха хора, които коментираха случилото се. Кашоните бяха взривени малко преди 11 часа с контролиран взрив. Впоследствие се оказа, че те са били напълно празни. Остава догадката кой и защо ги е оставил точно пред блока, в който живеят предимно възрастни хора. Според някои от обитателите, най-вероятно става дума за лоша шега. Тук сутрин идват чистачки. Чистят буклуците. Кашоните се хвърлят отзад в входа. Те с кашони допълнително са докарани с нощи, сигурно. Абе, някой си прави майтап. Тук повечето сме стари хора. Русе е една от общините с приет план за действие в кризисни ситуации, като днешната. Винаги бихме реагирали адекватно, но като човек, който има доста опит в тая система, знаете, че повече от 18 години съм бил в службите за сигурност. Това, което на мен ми се иска, ние да нямаме такива случаи, защото тогава винаги се оказва, че нещо не си предвидил. Независимо от това, това е бъдещето, близкото бъдеще, да се надяваме. Трябва да сме готови за всяка една ситуация да реагираме адекватно. Гражданите също трябва да бъдат подготвени и да се съобразяват с указанията на силите на реда. От полицията те първо ще изяснят кой и защо е оставил празните кашони. Русенските лекари се стягат за национален протест утре в София. Участие в протеста планират лекари от всички лечебни заведения на територията на Русенска област. Разграничение вероятно ще има само от екипа на държавната болница в Русе. Медиците там не възразяват срещу здравната реформа на министър Москов. Лекари под строй няма да се водят. Участието в протеста е личен избор на всеки. Както вече съобщихме, лекарите от цялата страна ще се съберат утре на национален митинг от 15 часа на площада пред Министерски съвет, за да изразят възраженията си срещу политиката на Здравното министерство. Организатор е Българският лекарски съюз. Медиците искат министър Петър Москов да се извини за обидното отношение към тях и откровените лъжи, които тиражира в публичното пространство. Лекарите не са съгласни да се приемат правила, които са в ущърб както на тях, така и на пациентите. Основното искане на работещите в здравеопазването е действието на националният рамков договор от 2015 година да продължи чрез сключване на анекс, подписан от Българския лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса. Звено местни данъци и такси на община Русе няма да работи с граждани и фирми утре. Причината е профилактика на тока. Затворени ще бъдат централния офис на улица Котовск и филиалите в града. Търсят ли младите хора помощ при намирането на работа? Това е темата на следващия ни репортаж. 45% от трудоспособните жители на град Русе са официално работещи. Това са данни на Териториалното статистическо бюро. Колко хора търсят работа и колко от тях са на възраст под 30 години? Това коментира пред екипът ни директора на бюрото по труда Румен Януаров. Имаме регистрирани безработни лица през месец март 4402 души. От тези
общо регистрирани търсещи работа лица. За месец феврари са започнали работа 526 човека. 592 са регистрираните младежи, които са до 29 години годишна възраст. Екипът ни реши да провери каква е причината младите хора да не търсят работа. Работите ли в момента? Не все още. Защо не работите? Без определена причина. Студент съм все още, не съм започнал просто. Бях в чужбина, бях в Германия, после в Гърция, върнах се. Продължих, работила съм в таверна, работила съм като козметик, работила съм като масаж, но в момента чакам да се завърша държавния изпит, да се взема дипломна работа и след това ще работя. Работиш ли? Не. Защо не работиш? Защото не ми харесва заплащането. В чест на Европейския ден на работодателя, Агенцията по заетостта кани всички желаещи да намерят работа на обсъждане на 12 април във военен клуб Русе от 10 часа. Русенци се включват в националния протест за правото на адекватна лична помощ за хората с увреждания, който ще се проведе утре пред Народното събрание в 11 часа. Недопустимо е хората с увреждания и родителите на деца с увреждания всяка година да се молят за правото си на достоен живот, разчитайки на програми и проекти, писани от чиновници, незапознати с нуждите и потребностите им. Липсата на регистър и статистика за броя на лицата с увреждания прави неефективни и безполезни всички оперативни програми. Това е част от обращението на организаторите на протеста към министър-председателя Бойко Борисов и министъра на здравеопазването Петър Москов. Програмите за лични асистенти да бъдат съобразени с нуждите на хората с увреждания, да има по-разширен индивидуален подход при оценката на всеки един отделен човек с увреждане и на трето място, но може би на първо по важност, наистина да се реши огромния проблем, който е свързан с това, че има огромен брой хора с увреждания, които се нуждаят от асистенти, а не могат да ги получат. Критериите за оценка на нуждите непрекъснато се променят и изпадаме в положение, при което човек, който е бил в една програма, която е изтекла, не може да влезе в следващата, защото изискванията се променят. Митингът започва утре в 11 часа пред Народното събрание, където ще се съберат хора с увреждания от цялата страна и семействата им. Организиран транспорт ще тръгне и от Русе в сряда сутринта, за да се присъединят и русенци към националния протест. В Русе, освен че има многобройни дупки, има и шахти, които създават неудобство на гражданите. По незнайни причини тази шахта няма предпазители. В най-добрия случай човек може да се размине с чупена ръка или крак. Опасна шахта в Младежкия парк застрашава разходката на гражданите. Често срещана практика е, има ли проблем с дупки или шахтите, да се закичват с търчащи клони. По този начин се обозначава, че има проблем, който все някога трябва да се разреши. В повечето случаи отстраняването на проблема не става веднага, а в най-лошия никога. Освен в парковата зона, проблем с шахтите има на кръстовището на улица Борисова и Панайот Хитов. Поредната опасност дебнеща пешеходците в град Русе. Там положението отново не е цветущо. Преди време са били ремонтирани, но уви няма и помен от ремонтна дейност. По оживеното кръстовище всекидневно пресичат деца, майки с колички и възрастни хора. Вместо да показват разписанието на автобусните линии, информационните табла по спирките на обществения транспорт в Русе показваха китайски иероглифи. От тази сутрин информационните табла на спирките от градския транспорт в Русе показват китайски надписи вместо разписанието на автобусите. При опита ни да получим информация от Центъра за контрол и управление на градския транспорт в Русе, дали се касае за нерегламентиран опит за проникване в системата или за технически проблем, ни посъветваха да подадем официално запитване, след което в няколко дневен срок ще ни бъде даден отговор. Бързо и на време. А до тогава тези, които ползват градски транспорт, да си чакат. Каква друга работа имат? РИОСВ Русе организира литературен конкурс в чест на годишнината от присъединяването на България към ЮНЕСКО.
Конкурсите са за електронни презентации и литературни творби. Те са предназначени за учениците от среден и горен курс. Електронните презентации са на тема «Нека да разкажем на света за българските обекти на ЮНЕСКО». Целта е да се представят по атрактивен начин един или деветте обекта на културното и природното наследство на България, които са под закрилата на международната организация. Литературният конкурс под наслов «Наследството на Сребърна» има за цел да провокира младите хора да потърсят различни аспекти, свързани с миналото, настоящето и бъдещето на Сребърна и най-вече със значението на този природен резерват за науката. Крайният срок за предаване на творбите е 13 май тази година в РИОС в Русе. 27 деца от Русе са автори и илюстратори на една не съвсем обикновена книга с още по-необикновено заглавие. Приключението АБП са увлекателно четиво не само за деца, а и за възрастните, на които им е интересно да си спомнят, че са били деца. 72 текста са творени в ателиетата за игри на думи, перо, ДЗП или дружно забавно писане и АБПИС или ателие за безгрижно писане. На ливадата ли лавеше лавандулата? Люляка ти се любуваше. Лавандулки, лавандулки, колко си ли лава? Лютичето любопитстваше за ласките им. Обикновено през ваканцията най-много обичам да съм в ателието. Дори да съм на море, бих избрала повече да съм в ателието, отколкото на море. Да, там е по-забавно. Едно нещо ли ти е публикувано или имаш повече произведения? Най-главното ми е за Мамутилия и бих искал да ви го прочета, ако може. Мамутилия Илия Деведжиев ли е? Да, ето този там. Не, ти. Това прави историческо животно. Ето го. Живял някога един мамут на име Илия. Неговата работа била да ръководи ателие в Мамутилия. Той обичал работата си, но най-вече обичал живота си извън нея, защото бил женен за мумифлонката Роси, а синът им бил полумамут, полумуминтрол. Да не би да смяташ да ставаш писател? Ами не! Но за сега ми доставя удоволствие и смятам да продължавам да пиша. Аз не пиша много весели неща, по-такива, по-различни. По пътя към село аз видях нещо странно. Видях човек, който краде. Влезе в чуждата къща, взе няколко гроша в черна турба, качи се в каруцата си и избяга. След като се отдалечи, влязо в къщата и там видях една жена прегърнала детето си. То плачеше, бащата бе замислен с ръце на главата. Двамата ме погледнаха с празни погледи. Аз рекох с притворени устни, съжалявам. Те отново наведоха глава, а майката заплака. Аз излязох от скромната къща през разбитата врата и продължих дългия си път. Това е отказ от една моя книга. Цялото това нещо, аз го облякох в една форма като история за самото приключение, което нарекохме АБПИС. Разположихме вътре 72-те детски писания и ето ти на книжката готова. Ако аз като видях този завършен продукт, самата книга, и просто такова удоволствие изпитах, като гледах ги дечицата как държат книгите, и някаква шумотелица, викам, ето ги живи автори. Значи те поне във втори, в трети, в четвърти клас, те вече си имат книга, в която са участвали. Какво става, попитаме приключението? Четем фантасмагориите и щуротиите, които децата написаха днес. Това го пише в глава «Междучасие» на тази книга «От деца за деца», а приключението в света на фантазията продължава. Гонг с автомобили вече има и по нивите. Анонимно офроуд състезание унищожи над 5 декара засяти площи на фермери от Горнооряховска община. За напреварата е избрано землището на село Козаревец. Ечемичните посеви са силно пострадали, фермерите настояват пред общината загубите да бъдат възмездени. Офроуд гонката по земите на фермерите е станала пред очите на самите земеделци в неделния ден. С бясна скорост през техните земи е преминала кавалкада от 20 джипа, които са унищожили над 5 декара посеви. Някъде коловозите им достигат до 50 см и гумите направо изтъргват коренчетата на ечемика, а отгоре това, което е между двете колелета, самият ечемик е опърлен и може би просто като изгорял стои и може би няма да може да се възстанови. Стигнахме до наша нива, на която сме в момента. Видях, че са направени големи порази. Вървяно е през нея по цялата дължина. Два пътя са направени. Унищожен е посевът. Съответно,
на тия места култура ние няма да женим. По време на гонката са пострадали земите и на други фермери от землището на селото. Ощетените фермери едва са успели да запишат с телефон зрелищното събитие. След обаждане на 112 на мястото пристигнал полицейски патрул. Извършителите са установени. Просто тези хора не се съобразиха с тежкия труд на земеделеца и не им пука, че ние произвеждаме и че носиме големи загуби от тези неща. Земеделците очакват компенсация за нанесените щети. По случая се води полицейско разследване за установяване на организаторите на зрелището. Второто издание на парада на ретроавтомобилите ще се проведе в Русе на 14 май. Организатори този път е община Русе. Участниците ще бъдат от България и Румъния. Атрактивна програма и почетна обиколка на старините автомобили е планирана за обедните часове. Ще бъдат определени призьори в няколко категории. Най-стар автомобил, най-добре тунингован автомобил, най-автентичен автомобил, най-добре реставриран автомобил и най-елегантен автомобил. Ще бъдат връчени купа на кмета и купа на публиката. Един от гласувалите за победители зрители ще спечели возене в съответната кола. Леките автомобили ще бъдат разделени в няколко категории – до 1940 година, до 1960 година и до 1980 година. Записването ще тече до 7 май, така че ако притежавате ретроавтомобил, не пропускайте шанса да го покажете пред публика. Първия кръг от плейофите на женското баскетболно първенство Дунав 8806 победи без затруднения гостуващия състав на септември 97. Сините феи постигнаха очаквана победа над гостуващия отбор на септември с 85-57 и поведоха с 1-0 в плейофната серия. Шампионките започнаха ударно от самото начало и предрешиха изхода на мача. Шанс за изява получи дори младата Ивон Горанова, която записа 3 игрови минути в официален мач и успя да отбележи 2 точки. Александра Катич бе най-резултатна за Дунав с 24 точки. Биляна Степанович се включи с 17, а Маргарита Илиева добави 12 за крайния успех. За гостите добре с 13 точки, 8 борби и 6 асистенции се представи младата надежда Ивона Илиева, а Камелия Андонова отбеляза 10 точки. При успех във втория матч, който ще се играе в сряда в София, тимът ще се класира за полуфиналите, където ще срещне Монтана 2003. Русенски щангисти ще защитават честта на България на предстоящото европейско първенство по вдигане на тежести в Норвегия. В националния тим попаднаха Надежда Мей и Стелиан Гроздев. Те ще се състезават съответно в категориите до 48 кг при жените и до 62 кг при мъжете. Турнира ще се проведе между 9 и 20 април в град Фроде, а първата българска група заминава в петък. Окончателният състав на отбора е бил определен с нощи след последното контролно от старши треньора на отбора Иван Иванов. Българите заминават в състав от 8 мъже и 4 жени. За сега Иванов отказа да дава прогнози за представянето на отбора. Все пак той коментира, че тимът не трябва да се отписва, тъй като има реални шансове за добро класиране в някои категории. Така изглеждаше денят, отразен от камерите на TVN. От мен Ирина Лазарова и екипа на TVN. Спокойна вечер!